Държавната пропаганда, която е подкрепена от образованите хора и когато не е разрешено никакво отклонение от нея, може да има огромен ефект. Всъщност, основният лайтмотив на съвременните форми на манипулации и на бъдещите форми на манипулации е жертвите, робите да бъдат сами да искат да бъдат манипулирани. Този петък, 22:30. Новото познание само по TV+.